Здравейте и честита нова година! Надявам се всички да си прекарали добре празниците заедно с семейството си и с най-близките хора за вас. Това е първото видео за 2019 година и искам да го започна с една благодарност към всички вас за цялата ви подкрепа през 2018 година, за това, че вече в този канал сме над 25 000 абоната. Не съм си мислила, че това ще се случи за толкова кратък период от време и искам да благодаря на всеки един от вас за всички съобщения, които ми изпратихте и продължавате да ми изпращате всеки ден. Отговарям на абсолютно всички, сигурно съм отговорила на абсолютно всички ден, но го правя дори в часовете в училище стоя и отговарям, защото обичам да комуникирам с вас. Харесва ми да чета съобщенията ви, за това, че съм ви мотивирала, за това, че ми благодарите за съветите, които ви давам. Без вашата подкрепа нищо нямаше да бъде същото. Искам това да го знаете, че заради вас аз продължавам да правя това, което правя и се опитвам да градя нещо наистина голямо заедно с вас. В това първо видео за 2019 година реших да ви кажа някои неща, които мисля и които чувствам и знам, че ще бъдат една мотивация за вас да ги чуете, за това да бъдете по-добри през тази година и да постигнете целите си, които желаете да постигнете. Първото нещо, с което ще започна, искам да направите точно сега. Ако трябва спрете това видео, вземете един лист или един дневник и това, което искам да направите, е да запишете своите цели за 2019 година. Това ще бъдат вашите дългосрочни цели. Т.е. нещата, които искате да постигнете през цялата 2019 година. Запишете си точно сега, спрете това видео и го запишете. Следващото нещо, което искам да направите, е да си съставите план за постигането на тези дългосрочни цели. Т.е. да си записате целите всеки ден, като това ще са вашите краткосрочни цели. Отново в някакъв дневник или тетрадка, препоръчвам ви да бъде дневник, за да може всичко да ви бъде по-подреден. Ето това е моят дневник за 2019 година. Розов, разбира се. Вътре ще си записвам всеки ден целите, които искам да постигна, краткосрочните цели, за да постигна своята дългосрочна цел за 2019 година. Ако си записвате целите, започнете с малки стъпки, защото аз и друг път съм казвала, ако започнете с някакви големи стъпки, например да си поставите за цел 7, 8 или 10 стъпки, които примерно на нас две стъпки да ви отнемат около 3-4 часа на ден, е много вероятно вие да не успеете да изпълните целите за деня. И след това накрая на деня, когато видите целите си, вие ще се разочаровате един вид, че не сте успели да ги постигнете. И точно поради тази причина ви казвам да започнете с малки стъпки, пишете си реалистични цели, а не цели, които са доста трудни за постигане. Ако спазвате целите си за деня, вие ще изградите навик. И друг път съм ви казвала, навика е най-важното нещо, защото мотивацията, тя ни кара да започнем, но тя си отива тази мотивация. Навика е нещо, което ни кара да продължим. Изградите ли навик, всичко наистина ще бъде много по-лесно. Вие ще бъдете постоянни. И мога да ви кажа, например лично аз, че понякога изобщо не ми се ходи да тренирам. Сега ще се кажа така, не ти се ходи да тренираш. Ами да, даже сега зимата ми е доста по-мързеливо. Навикът е това нещо, което ме кара аз да отида в залата. Защото аз ако разчитах на мотивацията, щях да пропускам постоянно тренировки. И точно навикът е това нещо, което ме кара аз да ходя в залата, да продължавам да тренирам и да градя, да бъда по-добра версия на себе си. И точно поради тази причина аз съм постоянна. Всеки един от вас има мечта, която трябва да преследва. Не трябва да се страхувате да вярвате в мечтите си и в тяхното постигане. Трябва да повярвате, че можете. Трябва да го вярвате. Повярвай, че можеш, защото ти наистина можеш. Също много хора се страхуват от мнението на другите, какво ще кажат за това, което правят, защото са различни. Ами, бъдете различни, бъдете себе си, няма нищо по-хубаво от това. Правете това, което желаете да правите. Не това, което някой друг ви казва да правите, защото вие ще бъдете наистина щастливи и успешни само тогава, когато правите това, което желаете. Повярвай, че можеш и започни сега, не отлагай. Ако си поставил за цел през 2019 година да започнеш фитнес, да направиш тялото, за което винаги си мечтал, започни сега, не отлагай. Не, ще започна от другия месец, защото януари вече
нали, към средата си, или пък ще започна малко преди лято. Не отлагай, защото когато отлагаш, няма да го направиш. Не отлагай за утре, защото няма да го направиш и в други ден. Не отлагай за следващия месец, защото няма да го направиш и последващия. Няма определен момент, в който трябва да започнеш. Момента е сега. Ако започнете сега да правите нещата, които искате, да преследвате мечтите си, защото аз съм сигурна, всеки един от вас има мечта. Правете малки стъпки всеки ден и тези малки стъпки водят до големи резултати. Здравата работа наистина се отплаща и аз ви обещавам, че когато работите наистина здраво, трудите се за мечтите си, вярвате, че те ще се случат, бъдете благодарни, всичко това ще ви се отплати един ден. Ти си човек, който трябва да повярваш в себе си, че може, защото ти наистина можеш, аз ти го казвам, че ти можеш, че ти си уникален, ти си различен и трябва да следваш мечтите си. Бъдете промяната, която искате да видите в себе си. Трудете се за нещата, които искате да постигнете и вярвайте ми, това нещо ще се отплати един ден. Повярвайте, че можете да го направите, защото вие наистина можете да го направите. Вие можете наистина велики неща. Замислете се. Не сте ли си казвали, щом този влогър, който аз гледам, може да го направи? Еми то и аз мога да го направя. И аз мога да бъда успешен в това, което и аз искам. Искаш да бъдеш лекар? Ами, бъди лекар. Труди се, учи за това нещо. И бъди най-добрият. Пожелавам ти го. Но никой успешен човек не му е било лесно по пътя към успеха. Не си мислете, че хората, които са успешни, са имали късмет или им е провървяло. Ами не, нещата не стоят така. Тези хора са се трудили, за да успеят. Щом ти гледаш този клип, аз съм сигурна, че ти имаш мечта, която искаш да осъществиш. И през 2019 година ти можеш да осъществиш. Просто повярвай в себе си и работи над мечтите си. Защото знам, че можеш. Колко от вас честно се страхуват или са се страхували да преследват мечтите си? Шегувам се. Да, аз самата също се страхувах. Знаех какво искам да правя, знаех каква е моята мечта, но се страхувах от мнението на хората. Беше ме страх какво ще кажат хората. Каквото да правите, ще имате хейтери. Вие трябва да приемете, че ще имате хейтери. Защото без тях, честно да ви кажа, без хейтерите, нищо няма да е същото. Вие няма да сте толкова мотивирани без тези хейтери. Хейтерите са хората, които ви дават стимул вие да продължавате да правите нещата. Благодаря на хората, които ме подкрепят в живота ми. Благодаря и на хейтерите. Благодаря ви. Знам, че и вие гледате това видео в момента. И че в момента замисляте, да, какво си мисли сега, дава мотивация на хората как да постигнат мечтите си през 2019 година. Един ден вие ще живеете живота на вашите мечти. Аз съм сигурна в това нещо. Но преди това, вие трябва да изминете един доста дълъг път. Както и аз, всички хора трябва да изминем един доста дълъг път, ако искаме да живеем живота на мечтите си. И наистина, замислете се, ще е доста по-добре един ден, ако живеем този живот на нашите мечти, да се сетим за това, през което сме преминали. Колко труд сме хвърлили, за да достигнем до тези мечти. Не искам да има дума във вашия речник, която да е отказвам се или не мога да го направя, не ми е по силите и така нататък. Не, няма да има такива думи във вашия речник. Най-важното нещо е да бъдете добри. Каквото и да правите, правете го с благородна цел. Помагайте на другите, помагайте на хората около вас, които са по-слаби. Бъдете сърцати, бъдете хора и помагайте на останалите. Като заключение на този клип искам да ви кажа да бъдете постоянни в нещата, които искате да промените в себе си, да вярвате в себе си, да бъдете различни, защото вие сте уникални. Вярвайте в себе си, че може да постигнете вашите цели и мечти. Излезте от зоната си на комфорт, да надградите себе си, бъдете добри и нека заедно да разбием 2019 година, защото ние можем. Обичам ви и ще се видим в следващото видео съвсем скоро.